Здравейте! Днес ще ви покажа как може да направите плащане на сайта на Марин Минчев. Това е сайта, както виждате, контакти, телефони и така нататък. По-долу е показана и книгата на Марин Минчев, първата такава. Ако желаете да я закупите, може да кликнете на бутона "Вземи сега". В същото време има и тук, където пише книга в основното меню. Няма значение от коя част точно ще влезнете да я поръчате. Може и от тук да я поръчате "Вземи сега". Кликате върху бутона, съответно отивате на самия продукт, който е книгата на Марин Минчев, "Биоенергийна терапия. Пътят към изцеление на духа и тялото". Ако желаете една или две книги, ако искате да купите втора за приятел или познат, роднина, без значение, избирате колко искате и кликате върху бутона "Купи сега". Така, съответно отивате в кошницата. Тук също може да коригирате колко книги желаете да закупите. И следва попълването за фактура и доставка. Така, като основни неща са имената, фирма по избор. Ако сте фирма, държавата не е нужно да я сменяте. Излиза България автоматично. Трябва да се попълни адрес. Пример: улица Пенчо Славейков номер 5, град София, област София. Пощенски код може да добавите 1000 или какъвто е вашият пощенски код всъщност. Телефон. И изписвате тук също вашият имейл адрес, който трябва да е реален имейл адрес, за да може да получите съответно и вашия документ за покупката на книгата или ако си записвате час при Марин Минчев за терапия. Също така. Слагам абсолютно примерен имейл, просто за да има попълнен такъв, или какъвто е вашият имейл, без значение. Така, следва да погледнете отново колко книги желаете да закупите, една, две или повече. Доставка. Доставката се заплаща по цени на куриера от Еконт или Спиди, тъй като Марин Минчев изпраща с тези два основни куриера, добре познати на всички нас в България. Цената обикновено е между 5 и 8 лева най-вероятно, зависимост от вашия адрес и конкретен офис или до адрес, ако желаете да получите вашата книга или книги. Така следват методите на плащане. Банков превод означава, че ако изберете този метод, вие ще получите на вашия имейл IBAN сметката на Марин, по която можете да направите плащане. Като можете да го направите това плащане чрез банков клон на вашата банка, чрез EasyPay или чрез вашето мобилно банкиране, ако имате такова на телефона си. И другия вариант за плащане, това е плащане с дебитна или кредитна карта. Ако изберете в този случай дебитна или кредитна карта, всяка карта банкова има данни на нея, които трябва да се въведат в следващата стъпка. ДСК банк не означава, че трябва вашата карта да е на ДСК. Това е банката на Марин Минчев, която обслужва Марин Минчев. Така че излиза автоматично това лого на ДСК банк. Не е нужно да виждате каквото и да е друго и не се притеснявайте, че пише ДСК банк. Може да платите с всякакъв вид дебитна или кредитна карта. Следващото нещо е: прочетох правила и условия, съгласявам се с тях. И след това зачекваме, че сме човек, а не робот, тъй като циркулират доста роботи из интернет пространство. Това е с цел сигурност на сайта, сигурност, че може да платите безопасно и така нататък. Ще видите някакво изображение и така нататък. Трябва да прочетете какво пише отгоре, защото всеки път се появява различно такова нещо за сигурност, за да не могат роботите да го прескачат. Така, моля, кликнете върху формата, обозначена с стрелки.
Това е формата, обозначена с стрелки. Надявам се това да свърши работа. Получи се и следва поръчване. Когато кликнете на поръчване, браузъра ви пита дали искате да запазите данните. Съветвам ви да не го правите. Не е нужно да запазите каквито и да е данни на банковата си карта и съответно ви пренасочва към платежният метод на банка ДСК, където трябва да въведете номера на вашата карта, независимо каква дебитна или кредитна карта имате, независимо от коя банка е. Номера на картата, тя е изписана на самата карта, най-вероятно отпред. След това месец и година, кога изтича вашата карта, имате един security код, който също е изписан на картата, вашите имена на картата, които са изписани и съответно вече можете да пристъпите към плащане. Pay означава обикновено плащане. Когато натиснете Pay, завършвате вашата поръчка и след това ние ще го видим в системата и вашата книга ще бъде изпратена в срок. За повече въпроси можете да звъните на телефона на Марин Минчев или просто да напишете имейл, което ви е по-удобно. Надявам се това видео да ви е помогнало да се ориентирате по-лесно как се прави поръчка и банково плащане през уебсайт, тъй като доста хора имат затруднения явно с това нещо. Но картите банковите са ваши, там има всички изписани ваши данни, както номера на картата, месец и година кога изтича и security кода, който е изписан единствено и само на вашата карта. Ние нямаме достъп до това нещо и не желаем да имаме, тъй като не ни трябва всъщност. ДСК банк всъщност те обработват плащанията на стара, сигурно българска банка. Така че това е с плащанията. Ако имате затруднения, не се колебайте да ни потърсите.